Здравейте хора! Тук се намира зоологическата градина на град Сандански. Има 3 кенгурата. Едното, ето го, другото, ето го, и третото, ето го, третото кенгуру. Тук също има и кози, и елени. Сега не знам дали тук са се събрали. Ето една коза. Ето там има елени. Има един елен с рога. Всъщност са 2 елена с рога. Не знам къде отидоха козите. Ето 3 малки козички. Не, всъщност са 2 малки козички и една голяма коза. Ето как скача кенгурото. И козите ходят след него. То горкото бяга. Ето една коза се скри. Ето как един овен се чеша. Ето и самата река. Ето всъщност още няколко козички с рубца. Тази коза не знам какво прави. Нещо се чеше между камъните. Сега отива надолу. Ето това, другото кенгуру си спи. Там има една река. И сега да снимам малко отблизо козите. Реката си продължава натам. И така, това беше днешно видео, хора. Абонирайте за канала, харесайте това видео и чао!